Здравейте, приятели! Вие гледате Get Weekend. Адгор е годината на коня в древнобългарския календар. Конят е символ на небесното начало, слънцето, свободата и неукротимата воля на българите. Посещаваме това издание на Get Weekend на едни от най-любимите ни животни – конете, а каубойското ни приключение започва от тук. Конна база Адгор до Ярема. Вамос, мучачос и мучачас! Започваме! При нас Ани и Веско, които са собственици на конната база. И първо да ми кажете кога се роди вашата любов към конете и как започна всичко? Любовта ни към конете, доколкото знам и при него така е било от това, което сме споделяли един с друг, е от детство. Просто не сме имали възможност като деца да яздиме. Моята майка се притесняваше, че ще падна, ще се ударя, ще ми се изкривят краката. А Веско също имал желание да язди, но са живели в апартамент. Като дете исках да ми подарят кон за рождения ден 10-тия, обаче живеехме на 14-ти етаж и баща ми каза, че няма как да го качиме до нас. И всъщност от деца ни е любовта към конете, но на един по-късен етап успяхме да осъществиме нашата мечта. Просто да се качим на кон. Всъщност нашата мечта не беше да имаме конна база, да се научим да яздим. И някак си съдбата ни събра с Алекс Пенев, който е нашия учител фактически по езда и изобщо по взаимоотношения с коне и по отношението към тях. Той ни показа системата, по която се запалихме и по която работим в момента, която се опитваме и да доразвием, защото в началото не беше така добре развита, както в момента вече започват да са. Обаче толкова се запалихме, че решихме, че само да се научим да яздим не ни е достатъчно. Да. А тя конната база има от 6 години и в началото започнахте просто да яздите и в последствие решихте, че няма да се разминете само с това. Трябва да си направим място, където и конете и хората да се чувстват добре. Това ни беше основната цел. И понеже имаме и две дечица, решихме не само да живеят с нашите спомени за едни прекрасни села с баби и дядовци и много животни, а да направим и за тях такова място и те да имат също възможността да се докоснат до природата и до животните. Идеята беше само, прекъсвам, да бъдем максимално близо до естествените условия за отглеждане на коне и за живот на коне. Защото когато сме близко до естествените им условия, те се чувстват най-добре, най-лесно възприемат, най-лесно се работи с тях. Защото коня е такова животно, което не може да държиш постоянно на затворено. Значи коня иска простор, иска движение, иска паша, трева. Свобода и общуване с себеподобните, тъй като те са стадни животни. Да, вие споменахте за специфична система, по която работите в момента, да ни разкажете какво представлява точно тя. Така съвсем обучителната програма, по която работиме, най-вече се базира на базата на естествените взаимоотношения между тях в стадото. Основата на тази програма е психологията между самите животни, които ние прилагаме след това в обучението, когато се занимаваме с обяздването и с обучението на коня. А сега е важно да кажем, че тук има различни типове езда и какви се практикуват най-често при вас. Може би лоишки си задавам въпроса, но сега ще обясните на хората. Като типове езда, този тип езда, който практикуваме тук е уестърн ездата. Само той. Нямаме друг тип езда, иначе има най-различни типове. Уестърн ездата обаче не се заключава до дрехите, не се заключава до шапката, седлата, до чапсите и така нататък. Уестърн ездата произхожда от една много практична насоченост. Значи, колкото и изтъркано да звучи, каубойския начин на живот е бил начин на живот и работа с коня. Оттам нататък работата с коня изисква една лекота и финност на управление, защото когато си цял ден на гърба на коня и гониш стадото някъде по прериите, трябва да не се бориш с животното. Това е всъщност основното. Като се върнем вече към нашия типа езда, който прилагаме тук, той тръгва оттам, но се стремиме максимално малко усилия да влагаме при управлението на животното. Сега няма да влизам в подробности, за крака, ръце и така нататък, но не трябва да се бориме с животното, защото няма как да го преборим.
Това е основното, което ни отличава. Иначе... Взаимоотношенията ни се градят на партньорство най-вече. Добре, разкажете ми и за това, което предлагате всъщност на всички посетители на базата, като понеже тук идват и деца, идват и начинаещи хора, които въобще не са се качвали на кон, идват и по-професионални ездачи. Какво може да намери човек при вас? Сега, ако започнем от начинаещите, това, което правиме тук е като всяко друго нещо, което правят по другите бази. Първо започваме от А и Б-то. Нали? Най-важното нещо за един начинаещ ездач е стойката. Разликата при нас е това, че не обучаваме на корда. Значи движението в кръг, което се прави на повечето места, при нас не е така. Не се започва на кръг. Започва се по такъв начин, че човек, който и да е начинаещ, да може да улови и да усвои конския ход и конската походка по права линия навънка по поляните. Като от гледна точка на безопасност практикуваме всеки начинаещ с персонален инструктор, който се грижи за него през цялото време и води коня му. Значи води коня му на късо въже и контрола на коня на начинаещия е много бърз и много ефективен. Разликата е това, че на кордата, която е дълга 10-12 метра, реакцията на инструктора, колкото и добра да бъде, не може да бъде така, че да предотврати каквото и да е. Докато при нас в 99% от случаите инструктора може да предотврати каквото и да се случи с начинаещия. И той не се плаши от този звук. Да, това с което започва в момента, ние го наричаме desensitizing, което значи, че коня трябва да бъде спокоен към всякакви движещи, стряскащи предмети, допир на тялото и така нататък, което се случва около него. Той трябва да разчита изцяло на човека и да има доверие към него, защото е научен по този начин, че нищо страшно не му се случва, без значение какво правят хората около него. Това в момента е доста трудно упражнение и доста рисково, защото той по никакъв начин няма контрол над самото животно. Стъпива и разчита на това, че животното е научено. А това, което в момента ще ви покажа, е управление на коня само с крака и тежест на тялото. Значи голяма част от управлението идва от тежестта на тялото. Ето сега, както той го подкара на тръс в момента, той го прави само с тежестта на тялото. Сега може да видим скока без юзда и без... Браво! Ето го, да. И едно спиране, което пак е с тялото и с краката. Може да обърнете внимание на това къде е главата на коня. Това е събиране, ние го наричаме събиране на коня и се получава отново само с краката и с тежестта на тялото. Lateral flexion се нарича това упражнение, което правят, с даване на врата наляво или надясно. Ох, страхотен е. Отново е без никакви помощни средства. Само кръка употребява в момента. Колко време вече при вас? Ами при нас е 4 години и половина. А самия Алекс, който виждаме в момента, той от колко време се занимава с коне? От дете казахте вие? От дете може би 26-7 години вече се занимава с коне. Да, сериозна биография на това. Абсолютно, да. Има дългогодишен опит в Щатите като действащ каубой. Сериозно? Това е работил 10 години, да. Да, има вид на истински каубой. Той си е такъв. Работа не само с коне, работа с крави, с ласо, така нататък, за което той ще разкаже повече. А в България правят ли се някакви подобни? Извинявай, ще прекъсна. Това, което в момента виждате, това е точно доверието и следването на коня. На където и да се премести той да се движи, коня го следва. Ето сега едно упражнение от тренинг ездата, тренинг дисциплината, нарича се спин. Движение около заден десен крак, около заден ляв крак, пак без юзда, без никакви помощни средства. Владеете ли вече конския език? Всъщност владеенето на конския език не е нещо чак толкова трудно, ако човек е наблюдателен и следи как те си говорят помежду си в стадото. Всеки кон има начин да покаже на другия или на околните коне около него в стадото
Как се чувства? Как се чувства, да, или какво не трябва да прави другия кон, или как да се отнася с него, както и те си имат водачи и лидери в стадото. Примерно, ако някой от конете навлезе прекалено близо в пространството на другия кон веднага ще му покаже, и то с един най-обикновен жест. Свива ушите, застава с задницата към другия кон и му казва: ей, ти си много близо, значи отстрани се. Или ще те ритна. Нали? По същия начин близките им взаимоотношения тогава, когато искат да общуват по-близо или да си помагат един на друг, да речеме с лятото, с мухите, когато ги тормозят, те имат навика да застанат глава към опашка. По този начин Какво значи глава към опашка? обърнати да насреща, Да. един срещу друг. По този начин опашката на единия кон маха Мухите мухите от от главата на другия. Колко и са умни. съответно другия обратното. Нали? Така че те са си изградили такъв език, който човек, ако наблюдава и ако следи, много лесно може да го покаже с жестове какво искаме ние от тях. Така, значи това с ушите го разбрахме, когато му навлизаме много близко в пространството. А има ли нещо друго, което правят, когато са стреснати и оплашени, когато е хубаво да ги оставим така, да не ги закачаме много? Значи, характерно при тях е, че когато са стреснати и са оплашени, гледат да се съберат заедно. Те се чувстват се по-силни и по-сигурни, когато са заедно. И другото им естествено нещо, което правят, е да избягат. Значи на коня най-близкото му средство да се предпази от опасността, това е да избяга. Той просто така е устроен, нали? Тревопасно животно гледа да избяга, докато хищника разсъждава точно по обратния начин. Нали? Той не гледа да избяга, той ще се бие. Не, че коня не може да се бие, когато се наложи, но Има един много впечатляващ филм, предполагам си го гледал, Боен кон на Стивън Спилбърг, който мисля, че миналата година излезе, не знам. Кажи ни, какво мислиш, това възможно ли е поне половината от нещата, които се случваха в този филм, да ги переживее един кон? До толкова ли може да е умен? С риск да обиди Стивън Спилбърг, ще кажа, че не съм впечатлен от коня, честно да ти кажа. Не е хубаво да приписваме на конете човешки качества. Един филм, който е много реалистично направен, това е Повелителят на конете. Спомниш ли си първия път, когато дойде в Адгор? Ами, дойдох преди 1 година и половина, да кажем, но не бях много редовна и прекъснах, тъй като е малко далече, но след това си намерих транспорт и почнах да идвам по-често от март месец, да кажем, тази година, и си идвам редовно всяка седмица. Това ли беше първият път, когато се качи на кон, когато дойде тук? Не, преди съм тренирала в друга конна база, но там не е сред природата и конете са по-стресирани. И затова реших да бъда По-близо до тях и те, където те се чувстват по-добре. Да, по-спокойни са, по-красиво и... Как се казва коня, който яздиш ти? Сега яздих Зона. Тя добре ли се държи? Имате ли вече изградена връзка? Да. Понякога цвили, когато ме види. От радост. Ти даваш ли такива захарчета и мърковчета и разни такива неща? Поне така съм гледала по филмите. Не и носа, но понякога им даваме диня. Диня, обичат диня, много интересно. По-интересното обаче, че ти всъщност си само на 16 години и си доброволец, идваш тук съвсем доброволно да помагаш, без никой да те кара да го правиш. Как се реши на това нещо? Отказваш се от морета, от купони, от такива неща, идваш тук при конете? Хората са с различни интереси. На мен ми харесва да съм сред природата и покрай конете. Така че ако някой човек, който не обича това, е тук, няма смисъл. Няма как да го почувства. Да, всички хора идват от желание. Говорим си с Алекс, който е тук от самото начало в Адгор, предполагам. Да.
за който разбрахме, че е добил сериозен опит в Щатите, където е бил в различни ранчота, така се казва. Ранча, да. Да, ранча. В кои щати беше точно? Ами в Монтана, Южна Дакота, в Лайоминг съм бил, Небраска. Какъв опит добил там? Ами, опита беше с обучение на коне доста, защото просто в моята работа ми трябваше добре научени коне. И просто имах късмета да съм покрай добри треньори, които най-вероятно са забравили за коне повече, отколкото някога аз ще знам. И всичко, което го научих, всъщност благодарение на тях. То така си стана естествено. В смисъл, ти си отиде там с тази нагласа да прекараш там времето си сред конете. Ами, да, идеята беше, аз исках да работя като каубой, нали? Всъщност там коня е начин, средство да си вършиш работата, така че за това трябва... от книжките ли ти дойде? От книгите за каубои и индианци? Да, не знам откъде ми е дошло, но беше ми интересно да го опитам. Не е нещо, което повечето хора са правили със сигурност. Видял съм места, които повечето хора не са виждали, така че беше нещо интересно. Защо е необходимо да се прави тренировка от земя, т.е. обучение от земя? Ами, значи аз това го установих по трудни начин, защо е необходимо. Едно време, когато аз не ги знаех тия неща, се контузвах много често в началото, защото конете ми не бяха подготвени добре, не бяха респектирани. Коня прави неправилното нещо поради две причини. Или е страх, или липса на респект, или е комбинация от тия две неща. Да, което не е лошо. Да, така. И ако може тия неща да ги елиминираме от земя, да мека, ако от земя той не се притеснява от нас, от нещата, които използваме, но също е и респектиран, да мек приеман и за лидери, когато се качиме на гърба му е много по-лесно. Другото нещо, всичките ти упражнения от земя, които използваме, те учат коня на различните маневри, още преди да сме се качили на гърба. Нали, говорим и за заден, за странични, местене на рамената, местене на задницата. И когато вече тръгнем да го яздиме, им е много по-лесно да хванат идеята, какво точно искаме от тях и всъщност обучителният процес върви по-бързо и за тях, и за нас. Предполагам, че сега много хора ще ни гледат и ще се впечатлят много, ще искат да дойдат да яздат. Какво би им казал? Ами, какво бих им казал е просто да имат желание и търпение да се научат. Нали, това са може би двете най-важни неща, защото много хора искат да се научат с 2-3 тренировки, не става толкова бързо. Нали, на всеки би му си искал да става, не става. Така че търпението е голям фактор, нали? Както и в нашата работа, когато тренираме кон, търпението е голям фактор. И също и желанието. Ако имат желание, нали, човек може да е по-притеснителен. Но ако има желанието, ще намери винаги начин, то става. Аз искам да ви кажа, че от третия път много добре ми се получи галопа. Въобще не е трудно и е изключително приятно. Наистина едно от най-хубавите неща, които може да преживеете. Използвайте хубавото лято, идвайте по-често тук. Това беше от нашото каубойско издание. Казвам ви чао с Алекс и ще се видим отново следващата седмица.